Да го продадат насам. Ей, за това говорим, бе. Те, що ни гъсат сега? Айде, пускай водата! Това е народ! Ей, чакай! Това шумото е! Ей! А какво гори, не знам? ППС-то изгоря! Да. Престиж! Ресторантка! Как да свърши? Ей, това е! Тя стоя вънка! А не бе! Дочивото ще да влиза! Много интересно! Това е Българския футболен съюз! Няма, ама точно това какво е? Знам! Айде, достигнем. Още има! Бе! Не лаборатория, за да ми камера! Пак това си няма! Сега тук! Точно тук ми трябваше да спреш, бе! Бе, те са ми нещата. Къде вдигнеш това? Това не мири. Да, филипините! Какво се пали, бе? Футболния съюз се сгоря! И на мен! Аз вече имам тренинг обаче. Веднага ли идох? Ай! Просто муша! Обратно на мястото на събитието! Огъня се възобнови! Да го питам, извиняй! Как е? Извиняй, ти помогни, бе, ако искаш от това! Ей, там да... Ние сме пати шоуто! Това гори яко е това. Аз да запалим мола. Аз имам репортаж с място за битка в момента. Това ще влиза в телевизия. Аз ще го пусна в YouTube. И в Facebook. ППС-то изгоря! ППС-то изгоря! Запусти тръгнал в кафето, не можа да разбера това. Штилци гейка! Плано посъди това! Стига, бе. И как? Ако искаш обаче, още да се сетиш. Дай ти една цигара, ти си запал! Да, и аз съм. Дек. Дек ще им правя, бе. Не бе, то почна да гори по-силно. Да го такова, да го потушават. Тата по той има теч! Карай. Това да е проблем. Гледай ги, тени. Хайде, къде другото пожарно? Айде. Оттам идва. Има теч в водопровода, гледай. Хайде. Ей, това от колата ми прави ей така, човек. Така ли? Добре, айде давай, бе. А той ще ги прави в момента. Да помогнем, по-високи сме. Сега ако бях на матча, нямаш да го видя това. Ще ще е тъпичко. Кушеви. Чакай, че се схванах да... Не знам. Как беше това по маркетинга? Ами,
Много би се да зарадваме се, защото бе нямаше. Така че пожебим двойка. Аз бях при Ангелите да взема да снимам, бе. Аз съм го пресупал, смисъл. Аз не съм избягал. Гасете. Още горе. Там е някаква пластмаса е встъпила, гледам. Който капи от